Само на живо може да се вижда. Приятели, свърши разходката. Ето, вижте как изглежда през нощта, когато всичко свети. Много яко, взехме си някакви работи. Ще ги покажа после в отделно видео. И това много си изкарахме, много е яко да видиш на живо толкова яки коли. Много е готино. Вижте колата как яко свети. Чакайте, даже ще ви я докажа. И така, сега сме в магазина на Ферари, на всеки техни марки тук. Просто спортните коли. Ето, вижте. Виж го съдържател. Да. Аз за него ти говорим. А това какво е?